реално са в скалите оформени. Все още има хора да живеят в тях. А там, където има опасност, аз ви казах, че те ги изселват, освобождават ги. И това са, ето вляво отпред, са джетата, които продават дикантесенти. От пакетираните не взимайте, поискайте от другите да ви претеглят. Те са по-едрички. Аз вече се излъгах. Бурга 63 не иска ли Бурга 63? Къде са те бакчия? Знае какво да иска, Няма ги да разбрах. Направо. Покажа къде съм дошъл камъни да качвам. Ще има да ми се смеят. Аз вчера го казвам. Кой е по-лесно? Да питаме да ви качвам стол. Долината пари. Вие гълъбите вече тръгнат. Как се пушат да работи? Къде стоят все камъни? Цял град тук е. Давай. Горе още. Супер е. И вулкана се вижда. Това ти казвам. Стефане, чакай малко. Чакай сега мен. Снимеш ли? Нищо не спрек. Šta? Където ще се пуснем сега, да. Ето точно посочва, това е Гъреме. Под нас е Очиса и сега да ви кажа долините. Тази долина, която я виждате от тук започва, това е Гъреме. Вътре в центъра на Гъреме, долината Гъреме, се провежда фестивала на Гъреме, който състави оркестри, които взимат участие и в други програми. С дискотека за младежта. Така. Долината на любовта. Най-интересната, която винаги за хората, тази бяла сталачка, сградата, в която е жълтия автобус, сградата,
започва от лявата страна. Има пътека, видите ли я? И бели, с бели такива скали. Това е долината на любовта, защото имат мъжки органи, оформени от скалите. Трябва да видим дамите. Това е долина, която завършва до Чаушин. Чаушин е бялата скала, която виждате в края на тази долина. Виждате ли? Там точно среща бялата скала с белите глини, откъдето взимат за произвеждане на чиниите, керамичните. Там свършва, там излиза, точно срещу скалата излиза тази долина. Тя е доста дълга, пак след обрата се минава. Е много приятно вътре да се разхожда. Така, Розовата долина. Розовата долина, виждате ли, както е скалата голямата, всичко отпред, близо до нас, това са розови скали, затова се казва Розовата долина. И това, което ще посещаваме като панорами, начало ще слеземе ето тук, където има един червен автобус. Много по-долу ще спреме, там е едната панорама към долината Гереме. След Аванос ще посетим Пашаба, който се намира между бялата скала и между тази розова долина. Така малко навътре. И след това по обратния път след тази скала към Дюрдюр ще спреме на Деврен, където са също пак такива скали, които са с различни образования. И има едно образование, което заприличва на Камила. Това се казва Камилата. Там ще направим последните снимки и се връщаме към хотела. Някъде към 5-6 часа да се надяваме, че растения, дървета, които са наоколо. Тези, които са любители на вина, знаят по-добре от мене. Зависи от почвата, зависи от годината, колко слънчева е минала и чакай сега. В ляво ще се откриеме. И сега погледнете към дясно скалата от тази страна, от тук още не сме. А в ляво пък е долината, за която ви споменах. Тя започва от тук, долината на любовта. Ето ви вулкана RGS, появи се, докато бяхме горе, все още беше почти закрит, не се виждаше така ясно, но сега вече се поотвори. Сега като ето виждаш. Заедно на Георгиов ми Гошо ме е снимала, бе. Чакай, не мога да хвана, аз ще бъде. Не мога да хвана. Изгора поди ми, ако не мога да. Кое? Добре, време ще имам да включа.